ден 3. Взеха ни от хотела. Ето. Беше на спред работа. Пак сме супер много хора. Малко трябваше надзор, защото ни казаха, че ще ме преместят в друга стая. Трябваше да се оправим целия багаж. Супер бързо, за 2 минути опакувахме всичко. Просто напускахме и взеха ни. Сега отиваме до някакъв друг хотел да вземем някакви други хора. Ще видим къде ще разходят после. Да. Имаме малка премеждия, текнаме кръв от ухото, най-вероятно заради налягането. И се надявам да не е нещо много сериозно, да е нещо лекичко с някакви капки или нещо такова да може да се направи. Че утре Пак ще летим и се надявам да не е нещо лошо. Връщам се след малко, като спрем вече и като отидем до другата локация. Докараха на до най-високата точка, където е там. Обясни човека, че това е някакъв като замък и хората са живели там. Още живеят хора там? Да, и още живеят хора там. И обясни, че ако се качим ето там отгоре, то ако не мотнеш, след малко ще му обърна цялата... Промочираш човека бизнес. Нищо не можах да чуя заради него. Че става въпрос, ако се качим, ето там може да видим цялата зона, ерия каза. Всичко, че се вижда. Обясни също, че ето тук и тук и тук не е само така нагоре, ами обясни също, че има и надолу строено. Аз се чудя, ето това тук, как по дяволите е закрепено и стои мирно, понеже, както се вижда, е направо на ръба, всеки момент ще падне. Това е първото място, където нас спряха. Буса ни трябва да е някъде там, не съм много сигурен. И казаха, че имаме от 5 до 10 минути тук да се разходим и да си направим някакви снимки. Ето така изглежда мястото. Ето една сладорана. Да, ето. Пълно е с хора. Да, то за там, където ходи да лъжи хората с тази пръчка. Аз не искам да отивам там, понеже аз не съм много от спокойните хора, въпреки че се старая. Малко ми е трудно, чакай, че то няма да се вижда. Малко ми е трудно да чувам, понеже, както казах, ми течеше кръв през нощта от ухото. И този човек вика, нашия екскурзовод много тихичко говори миличкия и ми е малко трудно да чуя. Този кой да блъска тук и след малко ще бъде. Дойдохме до това много готино място. Музей на килимите. И сега влизаме вътре и ще обясняват някакви нещица. И после. Чакай да кажем. Ела. Стой малко по-назад, не дей се навера. Ако жена иска да се омъжи, трябвало да може да плете. В нашия случай Мариана може. В нашия случай аз няма се омъжвам. Току-що излязахме от музея. Всичко беше много готино. Обясниха ни как се правят въпросните килими. Пак май се реже. Как се правят въпросните килими. Имало два вида възели. Единия, който е Double Knuckle, се казва. Не Knuckle, Double Knot. Double Knot. Той е по-здравия. И само ние го използват в Турция. Да, и той се използва в Турция главно. Да. Ето това представляват нещата, където ги правят. Плетат на тях. Да, където плетат на тях. Обясниха, че има доста хора, които се занимават с това и че Turkish Government подкрепя това нещо и хората, които се обучават, работят обучават се по 6 месеца
и после им дават една такава машинка и те започват да справят килими в тях и после ги носят тук и се продават, което е много готино. Има също и юрти. Ето това представляват юртите. И обясниха как преди са живели в такива места. Ето това изглежда. Мястото е уникално. Човека също каза, че той може да разпознае от коя зона идва един килим по дизайна. В цяла Турция се използва двойния възел, а персийските са по сингъл нот, се казва. И в зависимост от територията, пак в Турция, той може да каже това идва от еди кой си град, това идва от еди кой си град, дори да са продадени в друга държава. И че много често, не много често, постоянно от Истанбул или от другите държави ги купуват от тука. И ги извеждат натам. Да, попитахме, понеже се харесахме 2-3 килима, дали имат онлайн сайт, обаче казаха, че нямат. Защо? Ами защото е локал. Защото нали, тук се съправят на място и нали, няма как да се... Те пак може да се извозят, но трябва на място да се купи, спонсорират се от тяхната държава и няма как да се качи. И това е много хубаво, че пазят културата си. И искат да се развиват за следващите поколения. И за да предадат това нещо по-напред във времето и да не се забравя, както в България се случва това. И както в моя град Сливен има такъв музей на килимите, само че съм ходил там преди доста време и не съм много сигурен. Дали съществува? Не, то съществува, обаче не помня точно какво обясняваха. Сега стигнахме до следващото място, което е Panoramic View. Ето го. Ето там от другата страна започна първото посещение на местата. Ето тук има малко гълъби. Разказаха, че ето тези места тук, които са. Ето тук. Има правоъгълни отвори и има също и кръгли отвори, които са ето там. Ето е там отгоре има кръгли отворчета. Те са за гълъбите, а правоъгълните отвори, които са в дупките, човекът разказа, че те са за хората, за да може да хранят гълъбите. Ето така изглежда. Много е красиво. Който не идва в Кападокия, му препоръчвам да дойде. Ето ни нас. Има супер много хора. Рязко се напълни от изведнъж. Аз съм тук с една красавица. Аз се радвам, че успях да чекирам билетите. Да, тя се опитва да чекира билетите. И успях без да плащам. В момента сме на много хубави места. Нищо. И казаха пак, че на панорамните гледки имаме от 5 до 10 минути. Така ли? Аз нищо не разбирам. Ами ти се опитваш да чекираш билетите, не слушаш. Ето, има супер много хора. Забравих да кажа, че мина закуската, закусихме. Аз лично съм много доволен от закуската, на мен много ми харесва. Този път не ядах две чиники, ядах една, контролирах се малко повече. Ето тук има хора, които слагат катинарчета. Има супер много катинари. Явно се заключват любовта тук. Както в Париж и на много други места също. Ето отново гледката. Ето ни и нас на самата гледка. Малко пече пак, няма как. Пак съм гладна. Какво? Гладна съм.
Колко си гладна? Много. Забравихме да кажем, че самата гледка, която е тук, се казва Pigeon Valley. Ето так, там има дървета с такива оченца против уроки. Тук има някакво магазинче. Дано да не... май видя манджа, ето. Какво? Има храна. Тук сме на следващото място. Jewelry Store. Така нареченото на български магазин за бижута. Разказваха ни, че има диаманти, злато, сребро и с различни камъни. Колко стреснато гледа. Ще покажем просто някоя част от тях. Всичко е много блестящо, много е готино. Лично на мен много ми харесва. Има неща, където не са по наш стил, но те са си турски, защото са имат традициите. Има супер много хора тук. Да, в смисъл от всякъде ти блести. Да, от всякъде те следват. Опитват се да ти продадат нещо. И да следят, разбирам ги, защото всичко е супер скъпо. И да, имаме около 30 на минути тук. Ето тук има още някакви пръстени с други камъни. Някакви други бижута. Има кефацели. Сега отиваме към някакъв музей беше. Това е екскурзовода. Каза, че трябва да вървим около 5-10 минути. Ето тук табела има. И каза, че се надява да сме закусили добре, защото ще изгорим закуската на изкачване. Топличко е навънка. Направо на пича. Направо се пече доста готино. Жегичка е. Има супер много туристи. Най-вероятно някъде там ще трябва да се качим. Ще се включим като се качим. В момента дойдохме до музея, за който говорихме. Пак се отдалече, пак хапваме. Не ми стане лош за той. Аз си взех, както винаги, моето любимо еспресо. Този път е сингъл. Ето това е музея. Ето го екскурзовода, вика всички, които ще влязат. Ние предпочетахме просто да седнем да пием кафе. Защото той разказа какво ще има вътре. И като цяло не мисля, че ще ни бъде кой знае колко интересно. При условие, че вече посещавахме някакви подобни такива скални образования. Той каза, че приличат на къщички за фей. Какво? Къщички за фей, каза. Значи ти си за там. Смей се, хафаш се от лечето. Обясняваше, че има... О, замръзна ми главата. Обясняваше, че има хол с кухня, с спални, не знам си какво. Да, ето тук също има още образования. Ето това е самия щанд, където продават билетите за музея. Едва ли се вижда. Има някакви билети по 60, по 30 лири, 20. Абе, долу-горе единия билет е 20 евро. Само че тук не можеш да плащаш в... Аз да се преместа... В смисъл приемат само в турски лири. Да, може да сплатиш с карта. Да, може да плащаш в карта, с кеш. Само трябва да са турски лири.
Това е малко тъпо. Този път отделям кафето към нея. Не, вече билет 20 евро, но каза, че по принцип е в Ливо. Сигурно те го обръщат просто да обяснят горе-долу колко излиза. Ами да, сигурно, най-вероятно. Ето там нагоре има още някакви места, където виждам хора. Има супер много хора. Ето тук са опашките. Няма откъде да минеш, ако искаш да заобиколиш. Може би някъде от там, отгоре, не знам, ако прескочиш някак си, ма едва ли може, защото така както виждам, там някъде има камера и най-вероятно ще има на доста места камери. Ето, опашките, всички идват директно тук. Аз не знам дали там може да се плаща с карта. Да, значи първо тези всичките, които се наредиха тук, трябва да се вземат билети. Или пък не. Те може да имат вече. Да, най-вероятно имат, защото... така, седнали сме се. Пием си еспресото, хапваме си сладоледа. Тук ще излязаха другите от групата. Чакаме, има още няколко човека, които трябва да дойдат. Ето. Чакаме ги. Ето тук са. И вече тръгваме към колата, към буса. Или както те му викат колата. Но обратно. Събираме се групичката и тръгваме обратно.